И гости, уважаемо жури, представям ви детска фолклорна група Цветница, село Медовина, община Попово, които ще изпълнят обичая коледуване. Художествен ръководител Петър Кирилов. Днес е голям празник, бабиното. Коледа е. Коледар ще дойда след малко да наричат за здраве и берекет. Ама и аз да видя малетите и коти, дали са готови да послушат с коледарите, тъй както трябва. Убаво, убаво, бабо. Иване, где си бе? Наточи ли виното? Има да мали, наточих от това хубавото вино. Както ти ми каза, от голямата пъчва с виното. Хубаво тогава. Марио, где си ма? Взе ли питата? Сехя, мале, ядей. Хубаво тогава. Янке, баба, къде са сестрите ти? Я върви ги виж и им кажи да вземат краваите, че те са най-важните и да начипят малко здраве. Убаво, убаво, бабо, сяло. Иванке, Петранке, готови ли сте? Ето ли, баба, всичко сме взели, всичко сме направили. Хубаво тогава. Всичко е на тъмън. Всички сме тук. Я е песен се чува. Коледарите сигурно идват. Момци коледари, де рано ранили, де късно къснили, де рано ранили, де късно къснили, от те селски друми песен са запели. Стани, стани, нине, господине, куси съня събуди, съкуси будян отворени, че ти идат гости, гости коледари. Стани ми, стани, нине, господине. Това е пита за водача на дружината. Водачо, много път сте пътували, сигурно сте се изморили, а пък и зимна нощ настана. Я да опитате от нашето вино да речете хубаво ли, а пък и малко да се сгреете. Убаво вино, браво на вас. Радвам се, че ви хареса. Дружино, ние потропахме, почукахме, помислихме, че ще излезе лош човек, да се кара, да се бие, а той излезе добър човек, добър стопанин. Тъй ли е, дружина? Те. А сега, дружина, речете, що ще речете на този добър човек и на неговото семейство. Отдалеч идем, стопанино, отдалеч хабер носим. Си овце се изягниха, кравите изтелиха, овците изяриха и твоите кошари и домове да са пълни, стопанино. Речете, дружина, да бъде. Да бъде! Стопанино, здраве сте носим и от здраве да не се отървеш. Ти и цялото си домочадие, да бъде, дружина. Да бъде! Стопанино, тази година да са плодовити нивите и пълни хамбарите, здрави плодови и зеленчуци в твоята градина, червено грозде в лозя, руиновино в бъчвите, къщата пълна с деца и куприна, мина честата година. Да бъде, дружина! Да бъде! Стопанино, доволен ли си от тъченца на моята дружина? Хареса ли момчетата? Харесах момчетата. Ама я ви да ми изпеете още една песен за Коледа и да видим тогава какво ще правим. Че я вижте какви хубави щерки имам тук да въдарят подобаващо, тъй както трябва, тъй както не нарекахте и дано годината да е на берекет. Убаво тогава. Малка и мома крава пекла кола деле, 2 дни, 3 дни, 3 нощи кола деле, че ще срещат коледари кола деле, коледари все другари кола деле, коледари все другари кола деле, песни пеят и наричат кола деле. Да сме живи, да сме здрави, кола деле, чак до стола мина кола деле. Хубава песен спя, моето момче, хубава. Хубава песен изпя, да те даря сега с един бял пешкир, да сте живи и здрави. Тая е традицията у нашия дом. Сега, дружина, речете последното име на тези добри хора и да тръгваме, че още много къщи трябва да обиколим. На много места трябва да наречем.
Благодарим ти, стопанно, за добрите дарове, за доброто посрещане. И до година пак ще дойдем. Живи и здрави да сте. И до година пак да напосрещнете. И ви да сте живи и здрави, дружина. Хастанете си със здраве. Дружино, да тръгваме, че още много къщи трябва да обиколим. На много места трябва да наречем. Събрали се момци, коледари, ще Харесаха ли ви песните? Хареса ни. Децата ми, чухте ли наричанията на коледарите? Запомнихте ли ги? Те до година пак ще дойдат, ама ви от малки да се учите. Запомнихме. Хубаво тогава. Айде сега да се прибираме от топлата соба и да видим какво ще правим. Че утре голям ден, Коледа. Айде. Детска фолклорна група Цветница, село Медовина, община Попово.